Сега към следващата ни тема не съм очаквала, честно казано, че ще прочета думите, които сега ще прочета, написани от господин Асен Личев, който е експерт по водите, експерт по околна среда, беше и министър в един период назад в времето. Думите са: ставам вече порнозвезда. Това написа господин Личев в Фейсбук. Така коментира мейл, който по-рано е получил, и по този начин коментира и заглавия в медиите, които последваха неговия разказ. Заглавия като изнудват бивш министър с порно. Става дума за ето този мейл, в който му обясняват какво. Ще ни каже сега господин Асен Личев. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Първо да успокоя господин Иванов, че мога да му дам 1000 евро, които ще спеста от откупа, който ми искат, защото няма да го плата. Да, второ, нека... аз не знаех, че... Да, нека да кажем, понеже аз не изясних в началото мейла за какво точно е. Какво ви пишат някакви, очевидно, пишмани измамници в мейл до вас и къде е порното в цялата работа? Пишат ми, че са завладяли моите електронни устройства отвътре, че имат контрол върху тях, че са ми направили снимка, когато съм посещавал сайтове за възрастни и са ми направили снимка как мастурбирам. И ако до срок от 2 дни не плата 1000 евро, те ще пуснат филма, ще го публикуват. Така. И аз сега да предупредя зрителите, че аз не съм балана, аз много добре знам, че това е измама. И в самия текст на моя мейл никъде не се съдържа оплаха, а само един саркастизъм. Но нарочно го направих, за да повдигна темата с електронните измами. Ще ви кажа защо. Защото преди 10 години, още докато работех, и трябваше да дигам телефоните на всички, ми се обади един номер и ми каза, че сина ми е катастрофирал в Италия и трябва веднага да изпрата 30 000 евро. Аз нямам син. И се обадих веднага на полицията в 6-то районно, обадих се на оператора, за да искам разпечатка на телефоните. От никъде не получих съдействие, защото ми казаха, че този вид престъпленията не могат да ги разследват, освен в момента на провеждане на разговор. Да, за съжаление, измамниците са много изобретателни във всички посоки. Сега в вашия случай с този мейл, с заплахата, че разполагат с порно съдържание, в което участвате и вие, и могат да го пуснат до всичките ви контакти и така. Специалисти казват, че това е обикновен спам, който ежедневно се разпраща на милиони потребители и е на принципа, ако някой клъвне, ако някой случайно се върже. Защото предполагам, господин Личев, тъй като и ние в редакцията сме получавали такива мейли, а предполагам, че в този мейл детайлно ви обясняват, че имат достъп, че могат да ползват микрофона ви, камерата ви. Така е, нали? Ма, нали? Аз в началото ви казах, че не съм балама. Да. А и много добре това ми стана ясно. Аз го казвам заради нашите зрители, които някой може и да получи и да се притесни. Просто поисках да повдигна дискусията. Да. Защото може ли да ми дадете сега 2 минути? Представете си, че има действително, махаме този файл, който някой го е направил и се върти циклично и изпраща такива спамове, над които се хванат, за да платят 1000, примерно, евро, които са и при това либидото им е много по-ефективно от моето от възрастта, гледат наистина канали за възрастни и си представете, че наистина се получи такова едно писмо в хора, които заемат служебни постове. И давам случайни примери, ще ви дам 3. Например, получи го разследващия прокурор или неговия началник за това да махне уликите, кой е хеликоптера и собственика, от който са застреляли диви коси защитени видове над Национален парк Централен Балкан. Второ, ще ви дам 2018 година. Това са случайни и са наименованията и институциите. Шефа на АПИ получава едно такова писмо и му се казва: ако не изплатиш веднага 1 милиард и 600 милиона лева пари по незаконен път за строителството на Хемус, скоростния път Видин-Ботевград, поддръжката на пътищата и укрепването на свлачищата, ти пускаме порнофилм.
Връщам се с още 10 години по-назад. Шефа на банков надзор или неговия началник или управителя или собственика на КТБ получават такъв имейл и казват, ако вместо да им искат 1000 евро, им казват, ако не фалираш банката за над 5 милиарда лева, получаваш порнофилм. За това да. Говоря. Аз ви разбирам. Тука. Да, разбирам ви, но допускам, че тези хора, които вие посочвате, и те не са балами, ще използвам вашата дума, и най-вероятно знаят, че едва ли изнудвачите имат такива клипове, или най-малкото, ако получат мейл като вашия, ще върнат обратно и ще кажат, я дайте да го видя аз този мейл, за да знам за какво ще платя 1000 евро в крайна сметка. Вижте, да ви направя реплика. Да, разбира се, да ви направя реплика. Да. Ами чуйте сега, всичките тия условия, които ги казах, на практика са реализирани, а виновни няма. Откъдето извода е какъв? Или тези, които цитирах, са получили такива писма, или са изпълнили условието. Или имат да, друга някаква причина. Сега да кажем и още нещо важно, защо разказваме за вашия случай, който не е кой знае какво. Пак казвам, нали, ежедневно такива мейли се изпращат. Но от коментар на Вени Марковски под един от вашите постове разбрах, че е имало даже още по-предприемчиви такива измамници, които пращат мейли като вашия, които пускали даже и открадната от база данни парола. И тогава човек, като си види парола в такъв текст, наистина може да се притесни и да тръгне да плаща някакви 1000 евро. Затова е много важно действително да предупредим. Но вие казвате и друго във вашия пост, че не можете да разчитате на никой да стигне до тия хора, които разпращат такива мейли, с които притесняват хората. Някой нещо посъветва ли ви, откакто вие публикувахте? Не. За някакви мерки възможни? Отзвуците под моя пост са, че съм много прост, че как съм бил министър, как мога така да бъда, така да бъда измамван. Аз обясних в началото, че това го направих целенасочено, без да съм търсил такава публична изява. Защото он ден поснах поста, че са, в петък са вкарани 4200 тона отпадъци за изгаряне в България и никой не реагира. А на това, на този призив за дискусия за киберпрестъпността, в ограничена група хора от моите приятели в Фейсбук се получи една, бих казал, национална дискусия, да, което не е лошо. Да, и по едното, и по другото дискусии трябва да има. Благодарим ви, господин Личев. Да ни кажете накрая, близките ви успяха ли така с усмивка да реагират и на този мейл, и на дискусията, която предизвикахте от вчера с него? Значи, близките ми много се изненадаха, че толкова ми е повдигнат сексуалния потенциал. Защото те, виждайки моята физика и напредналата ми възраст, не могат да си направят такова заключение. Добре, предлагам ви... Въпреки всичко ми казаха, че е оценен много малко на 1000 евро. Добре, предлагам ви все пак да не обсъждаме сексуалния ви потенциал толкова рано сутрин по телевизията. Благодаря ви, господин Личев. Между другото, ако имате възможност, малко след 8 продължете да гледате Здравей България.